Добро утро, прекрасни хора! Надявам се да се чуваме този път. Ще очаквам да ми дадете знак дали ме чувате добре. И много, много искам да благодаря на всички прекрасни хора, които останаха с мен до края на предишното лайфче, въпреки че така не се чуваше добре, не знаехте точно какво ви казвам. Ново лайфче, чисто нов ден, чисто нова седмица, чисто нова година и едно ново начало. Всички тези неща ги поставяме именно днес, именно в днешния ден. Така че благодаря за това, че ми казвате, че вече се чуваме добре. Здравей, Августинка! Здрасти, Силве! Румка! Супер ми е приятно! Друго си е, когато се чуваме, нали така? Всичките тези неща се случват именно в днешния ден и точно поради тази причина реших да ти дам още някои идеи, които да направиш в днешния ден, защото вчера бях писал в групата ни във Facebook какво трябва да правим, какво точно е новолунието, кои са темите, които са важни и са адекватни за точно този период и за това новолуние. До вечера, късно вечерта, както писах малко преди полунощ тази вечер или малко преди каляската да се превърне в тиква или може би още по-добре малко преди тиквата да се превърне в каляска, защото точно такива възможности ни се дава днес, до вечера в 23.04 ще се случи фактическото встъпване в новолунието в Водолей. Това е едно от най-силните новолуния в годината. Това е едно от най-положителните, позитивни и светли новолуния в годината. Не случайно избрано от източните хора като началото на тяхната нова година. Знаете, много пъти сме говорили, новолунието в Водолей конкретно е онзи период, онзи момент от годината, който източните хора са избрали за начало на своята нова година, за начало на своя нов цикъл. И това е времето до вечера, в което навлизаме в годината на земния глиган или годината на земното прасенце. Една много късметлийска, много изобилна година ще бъде за всички нас. Така че не е лошо да си сложите някъде в дома някаква статуетка на прасенце, глиган или нещо такова, за да може тя така през цялата година да ни съпътства с хубавата си енергия. Точно това е времето, в което всичките наши купнежи, желания и мечти имат силата, подхранени от силата на Луната, ще имат възможността да бъдат доведени до край, да бъдат реализирани до край. Наистина това е много силно време за едно супер силно ново начало. Ново начало, нов цикъл. Аз започнах тази сутрин с кратката версия от практиката за изобилие, излекувай своя живот, техниката за привличане на изобилие. Една супер специална медитация, която съм създала специално за тези периоди на новолуние. Толкова силни, толкова вълшебни, толкова изпълнени с една специална енергия, която истински подхранва всички наши желания, мечти и купнежи. Какво обаче да направиш в днешния ден? Предполагам, че през деня най-вероятно не си в дома си, до вечера, когато се прибереш вкъщи. Проветри цялата къща, проветри целия дом. Погрижи се за това да си изхвърли обуклука си. И след това затвори навсякъде прозорците и си запали тамян. Мини през целият ти дом с тамянче. Говорили сме подробно, знаеш точно как да минеш през всеки ъгъл, в коя посока, няма да повтарям в момента, може да гледаш в старите лайфчета, съм дала много-много подробно как. Прочисти дома си от старото. След което, когато завършиш с тамянчето и след като усетиш как наистина задаваш една нова енергийна подложка на дома ти, нова енергия влива и така обгръща цялото ти домашно пространство, защото дома е много специално място. Мястото, където ние се възстановяваме, мястото, където ние истински можем да си позволим да се отпуснем, да се презаредим. След това си запали 3 свещички.
три свещички, които разположи в три различни къта на дома ти или в три различни стаи. Може да бъдат в една и съща стая, но да са в три различни кътчета или ъгълчета или чисто енергийни места. И остави тези свещички, ако са чайни, да изгорят до край. През това време, преди да влезеш в медитация до вечера, когато си лягаш, не влизай веднага в медитация. След като се приготвиш за влизането в фазата на съня, за влизането в медитация, след като вече си пречистил дома, отдели си малко време, няколко минутки, бих казала 10 минутки, в които просто да седнеш в тишина и да помислиш кои са онези много-много важни неща, които имаш нужда да усъвършенстваш, да промениш, да придобиеш, какви са онези качества във вътрешен план, от които имаш нужда. Какви са онези вътрешни качества, вътрешни умения, вътрешна настройка, която ще ти помогне много повече в живота. Ще направи така, че животът ти наистина да стане много-много по-подреден, много по-последователен, много по-положителен, много по-изпълнен със светли мисли и неща. Помисли си също така и кои са онези неща в твоя живот, във външен план, които имаш нужда да бъдат променени, които би искал да, които си мечтаеш да станат по-добри в някакъв аспект. Това е нещо изключително важно. Първо да осъзнаеш какво във вътрешен и какво във външен план имаш нужда да се подобри. Имаш нужда от нещо свежо, от едно свежо ново начало, от някаква свежа нотка или глътка, която да промени целият ти свят. Разбира се, първо винаги започваме вътрешен план, защото всичко това, което се случва вътре в нас, е всичко това, което така или иначе променя света навън от нас. Така че, когато пипнеш нещо в себе си, когато промениш нещо във вътрешен план, когато еволюираш някое свое качество или започнеш да работиш върху някакво свое вътрешно присъщо умение, тогава няма начин света навън от теб. Той също започва да се отразява, той също започва да рефлектира, той също започва да се промени и да се подобрява. Колкото повече промениш вътрешността си и тази вътрешна среда, в която пребиваваш, дома е също част от тази среда, затова започнахме с него, толкова повече и света около теб ще започне да се променя. Хората, които ще идват в твоя свят, ще бъдат все по-прекрасни. Нещата, които ще ти се случват, обстоятелствата, в които ще бъдеш въвлечен. И точно днес, точно тези следващите 3 дни, ще бъдат изключително ключови, защото енергията ще подпомага всички тези процеси, за които говорихме до момента. Аз лично дори бих те посъветвала не да направиш медитацията 3 дни, а бих те посъветвала да я направиш следващите 5 дни. Днес е понеделник, от понеделник до петък. Потопи се в тази хубава енергия на изобилие. Зареди себе си с енергията на изобилие. Чувствай, че имаш изобилни мисли. Чувствай, че имаш изобилни очаквания. Очакваш изобилието, поканваш го със своите очаквания. Откриваш и виждаш изобилието навсякъде около теб. Отвори сетивата си. Изобилието наистина е навсякъде около теб. Дори ако вдигнеш поглед и погледнеш на обятното небе, дори ако видиш изобилието от хора, изобилието от различности, изобилието от усмивката на твоето лице, изобилието в всяко едно малко нещо, което можеш да наблюдаваш извън теб. Търси изобилието през следващите няколко дни. Настрой се на тази частота. Да го откриваш, да го очакваш, да мислиш за него, да го проектираш мислено в живота и във вътрешен план, разбира се. Защото всичко това, което проектираш във вътрешен план, е всичко това, което ще се случи навън, както вече казахме. Така че настрой сетивата си, настрой себе си и следващите 5 дни просто се опитай да живееш, да култивираш в тази енергия на изобилие.
Медитацията много ще ти помогне, много ще те въведе, за да можеш да положиш този изобилен вибрационен фундамент и това чисто ново начало на този огромен цикъл, който предстои. Много пъти сме си говорили за това, че времето по новолуние, даже съвсем скоро в самото начало на годината направих едно такова лайв, че върни се също и на него, в какви различни фази на Луната, в кой различен цикъл на Луната, какво е добре и какво не е добре да се прави. И тогава си говорихме за това, че когато сме в енергията на новолуние, обикновено имаме малко по-усещане за по-ниска енергия, малко повече вялост, малко повече като че ли ни се иска да бъдем обърнати навътре, малко повече като че ли ни се иска да съзерцаваме, да оставаме насаме със себе си. Точно такава е енергията и в момента и точно това е най-прекрасното нещо, защото сега не е време за активни действия, но сега е време за активно осъзнаване, мечти, желания, проекции в бъдещето, копнежи във външен и във вътрешен план. Така че потърси си нещо свързано с земния глиган или прасенцето, някаква статуетка, картина, нещо, което да сложиш в дома си и нещо, което така да ти носи от тази хубава енергия. Запали си свещички до вечера, мини с тамян през цялото пространство на дома ти, зареди съзнанието ти с мисли, усещания, очакване и покана на изобилието, което да влезе в живота ти и така наслаждавай се на едно истинско, прекрасно ново начало и на седмицата, и на новия ден, и на новата година, в която до вечера късно, малко преди полунощ, ще встъпим. Нека да бъде изобилна седмицата ти, а тя ще завърши с най-прекрасното възможно нещо, с нашата среща на живо, близо до Пловдив, в едно прекрасно местенце, където наистина ще имаме много-много часове, в които да говорим на всички тези теми, да влезем още по-надълбоко. Съжалявам за всички, които не успяха да се запишат. Местата свършиха буквално още след първата седмица. Няма места и в момента, за съжаление, но пък всички онези щастливци, с които ще бъдем заедно, нямам търпение да завършим тази изобилна седмица. Не случайно знаеш, че съм избрала точно тези дати за нашия семинар, за нашата академия, точно защото вече ще бъдем в един много силен пик на енергията. От сряда нататък ти сам ще усетиш как енергията започва много-много да се вдига и става наистина много положително, много прекрасна. Освен това, това новолуние във Водолей, така планетите вървят напред, няма ретроградни планети, така че наистина много-много силен старт, който ти ще направиш като рестарт, като освежаване, като ново начало за твой живот във вътрешен и във външен план. Нека да бъде изобилно изобилие в мислите, в сърцето, в живота ти, във всичко това, което предстои от тук нататък за всички нас. Нека да бъде щедро новолунието тази вечер. Нека да бъде изпълнено с много-много светла, положителна, щедра, изобилна и много-много медена енергия. Нека да бъде за всички нас прекрасни хора, които сме заедно, които непрекъснато общуваме в нашите пространства, в социалните мрежи, YouTube, Facebook, Instagram. Нека бъде много-много силно ново начало. Да бъде вълшебен днешния ден, цялата седмица и цялата нова година, която предстои. До скоро!